Добро утро, хора! Добро утро, прекрасни слънчеви хора и честит нов ден! Но не просто честит нов ден, а честит нов ден на цветята, на цъфтежа, на цветността. Странно е, че за първи път в живота си ще изживеем цветница именно по този начин. Но и това е нещо много специално в същото време. Едва ли повече на някой от нас ще се случи нещо подобно и със сигурност знаем, че никога не се е случвало. Цветница свързваме с така едно начало, като че ли цветница е първия и ясен момент, в който осъзнаваме, че пролета вече е дошла, че всичките тези купнежи, които сме имали през есента, през зимата, за това да е топло, да цъфти всичко наоколо, да има толкова много цветове, да има толкова много аромати, прекрасни звуци, точно по цветница осъзнаваме, че това вече е факт. И парадоксалното е, че ако нещо правим на цветница, то е да бъдем навън, да бъдем в градинките, да отидем да си вземем върбичка, да се разходим, да минем през нашия град, в който живеем, да видим още прекрасни хора, хора добре облечени, хора цветни, хора пълни с цветност отвътре, защото цветница е именно един такъв празник, който ни дава това усещане за цветност отвътре. Да, обаче тази цветница е различна. И така както много хора им се наложи да посрещнат рождените си дни, така и днес на цветница много хора ще посрещнат имения си ден по един различен начин. И знам, че за повечето хора, така на първо четене, на първ поглед, това изглежда като нещо много така неприятно, много трудно. Обаче аз отново искам да те насоча напред към бъдещето. И ако погледнеш всичко това, което се случва от една бъдеща гледна точка, ще осъзнаеш, че винаги ще си спомняш тази цветница, винаги ще си я спомняш. Ако другите цветници ти се размиват по някакъв начин, ако горе-долу правиш едни и същи неща, имаш си едни и същи ритуали, които да правиш, то тази цветница ще остане напълно така различна, напълно отличителна в твоето съзнание от всички останали. Винаги ще помниш празнуването на тази цветница, в която целият свят си беше по домовете, природата като целчелира цъфтяваше, но без да има нужда от нас. И това е нещо, което ние го виждаме в момента. Искам да честитя празника на всички прекрасни хора с имена на цветя. Искам да ви пожелая един необикновен ден. Защото в крайна сметка празника го правят хората. За щастие имаме връзка с хората, въпреки че не можем да ги прегърнем, да ги пипнем и да ги докоснем, обаче имаме връзка с тях, можем да ги попитаме как са, можем дори да ги видим. Това е нещо, което много отличава това, през което преминава човечеството в момента, от всички останали такива моменти, през които сме преминавали изпитания. Така че честита цветница, нека да бъде цветна и благословена. Нека да позволим вътре в нас да започне да разцъфва новия живот, новите цветове. Нека да усетим, че всички ние сме като едно цвете, което има нужда от грижи. И като че ли за първи път успяхме да си дадем тези грижи в момента? Всички ние имаме нужда от грижа. Точно както цветята, които отглеждаме в домовете си, имат нужда от нашата грижа, от нашето внимание, от това да им намерим подходящото място, от това да им подаваме подходящото количество вода, внимание, понякога да ги подхранваме. Така че, нека да си спомним, че всички ние сме като едно цвете и именно грижите, които имаме време и възможност да полагаме за себе си малко по-различни от преди, малко повече може би от преди, вярвам, ще позволят вътре в нас да разцъфти онова цвете на новото начало, на вярата,
в по-доброто, което предстои, на надеждата на доброто и добронамереността, да останем добронамерени. Честит имен ден на всички прекрасни хора, които носят имена на цветя, и това, което пожелавам на всички нас, нека да бъде благословен този ден. Да, знам, че е различен. Знам, че може би ще бъде неудобен за много от нас. Може би никога не сме си представили, че ще е такава тази цветница на 2020-та. Но именно това я прави специална. Защото тя е различна. Защото тя ни провокира да подходим по един различен начин към нещо, което определено ние сме свикнали да правим по определен начин. И всичко в тази ситуация ни учи на това. Да бъдем гъвкави, да можем да се адаптираме. В момента никой не може дори да прави планове за бъдещето, защото ние не знаем кога, какво, как. Можем единствено да бъдем тук и сега. Можем единствено да пуснем тази разцъфваща енергия да влезе в нас, да пуснем цветността да влезе в нас, да пуснем оптимизма, вярата, надеждата, доброто, да залее сетивата ни, и именно през тази вибрация на новото начало, на пролета, която се възражда, на цялата планета, която се възражда, на всеки един от нас, който се възражда по свой собствен начин, да изживеем този ден с вдъхновение, защото винаги ще си спомняме за тази цветница през 2020-та, която е толкова различна. И хора, ние наистина имаме привилегията да бъдем свидетели на тези времена, да бъдем участници в тези времена. И това е необикновено. Много, много вярвам, че ще станем по-добри. Много вярвам в това. И така, милички хора, прекрасни, много да ви е хубав деня, много да ви е цветно. Когато станеш сутринта, почувствай как пускаш пролета да налее сърцето ти, да налее мислите ти. Обличи си нещо цветничко, направи нещо по един различен начин от обичайния, който си го правил, и почувствай благословията, а не колко ни е трудно. Почувствай това, че живеем в интересни времена, че ни се налага по един различен начин да минаваме през тези интересни времена, и живей този ден с вдъхновение, защото е много вероятно повече да не ти се случи, и когато един ден се връщаш назад, да можеш да си спомняш с благодарност за това, че си успял да сътвориш този ден по един много прекрасен начин. Много да е вълшебна тази цветница, много да е специален този ден. Направи го специален, започни деня с хубава музика, попей, потанцувай, създай настроение в дома ти, създай цветност в мислите, в сърцето, в дома ти, сред близките ти хора, защото днес, въпреки всичко, през което преминаваме, може да бъде един прекрасен ден. И това зависи от теб. Благословен ден, почувствай разцъфването на новия живот и му позволи да разцъфне в теб. Нека да е пълен с цветност, нека да е пълен с разцъфване. Прекрасни и слънчеви хора, щастлива съм, че отново имахме привилегията да започнем деня заедно, и честит празник, нека да е наистина красив празник за всички хора с имена на цветя, за всички хора, които го чувстват като специален ден, като деня на цветята, на разцъфването и на пролета, която вече дойде. Вълшебен ден! Скоро! Чао-чао!